И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Funny Games Video. И така, днеска с този пич тук, Верони, ще играем на GTA 5. И искам да питам само, кой искате да играем на GTA 5, нали, смисъл сега ще играем просто free roam, нали, това му е CEO апартамента. И, значи, я знам, просто пишете в коментарите дали искате някакви рейсове да правим или мисии, я знам, просто пишете кой искате да гледате, нали, в GTA 5. Иначе сега ще играем малко, нали, free roam. И да, я знам, той общо взето ще бъде. И, ако искате някакви мисии, някакви рейсове да снимаме, адвенсъри бъде. Да, от тя новите стънт рейсове. Да, някакви такива. Просто пишете кой искате. Или пък ако искате free roam, кажете какво да правим, защото има много неща да се правят. Да, в смисъл. То ние сме ги правили, де. Сега тук просто за кеф ще ходим да къртим. Mm-hmm. В момента сме в friend session, нали само advanced сме. Дай ти стреляй. Още той ми отваря другата врата, че ще ми много другата. Окей. Okay. Ако почвам да стрелям, просто е рандом. А ти, значи има една лимузина, въобще те ще гръмне, те ще гръмне. Спокойно. Как го маха ще. Ще гръмне. А има една лимузина, трети климо се нарича, нали? В смисъл, бязвам на по-мощна картечница, нещо като лимузина с картечница е. И тя също е яка, нали те е друг вариант. Също може, също може, нали, ако тия хората искат мапа да разузнаваме, нали, има някакви скривалища или да, има истории, да. Някакви глупости, да. Да. Бървай, тук сега съм 102 лево. Цъкаме от, кога цъкам от коледата, тази година, нали, предната ли, предната коледа. Аз цъкам 2 месеца преди миткото ич. Да, нещо такова сега. Мисъл. И сега с новия компютър. В момента съм на хай на утра. Мисля, че върви добре. Нали, смисъл за графика тук трева от всякъде. Ще повърнеш. Всякъде трева. Ти става повече за Джонсин от лимузината. Макар че уредието е по-слабо. Рип. Вот, автобус ще играм ли? Няма спокойно. То той инсърджен ти задържа към 15 такива експлозии. Окей. Okay. Ой, хеликоптер. Ой, хеликоптер. Че, не мога дигна повече. О, сега гледай Джонсина. Ай, рип, рип, хеликоптер. Ако се махна в колите. Джонсина, бичес. Полицай между другото оживя. Я? Yeah. Ай, аз не мога да. Тъв път как се пилят. О, рип. Сега, ако искаш къде отидем, за малко че лято. Ай. Да се спуснем стои. Не бе, то страше да... Реп. Пък така с моторчето Zero Fox сгивам, просто си кара бавно. Така се превъртя. Чай, че има един. Ей, тия розовите на мапа, и ако не си ги спрял. Спрял ли си ги тия розовите на мапа с Stunt Races? А, да. А. Смисъл, до заедно са ми. Аз влизам в мисли от Jobs. Нали от менюто. Бум. Е, има едни тунели, има на Маунт Чилиад някакви старегове, има всякакви изоставени да, къщи с някакви тайни. Мога да направим някакви такива серии. Е, просто геймплей дязвам. Може хайстове да правим. Да, аз виждам на третия хайст, на четвъртия хейст съм. Ма... Я знам, заседнали сме там, поне аз съм заседнал, Верони го е минал, Верони е на последния. Но може да почнем от начало нещо, какво да ги правим. Знам много лесен начин за волтване, примерно пиши там три коментара free mode, там рейс нещо друго и кой ти има най-много лайкове. Да, нещо такова. Да гласуват хората. Я знам. Защото всеки го мързи да коментира. Попа рипнат с анемис. Откъде, рандъм хеликоптер чек. О, леп. О, хоп. Тук ганка така нещо не се появява. Е, той е призна, ще доста така. То спа... О, шет! Че, някакъв полицай просто скача, нали...
Хеликоптерът тръгна да пуши, нали, някакви един полицай, просто се скочи и те. Някой докато падаше, някой хеликоптер е гръмна точно. О, да, от Джон Сина. Зажи ги хеликоптери, защото тия в джипките имат разница. Тя е на фърст пърсър си, че това е някакво гадно. Да, е гадно. Много силно. Я, се прибира. Той ме е рипнал ти. Отгоре. А, не знам. А, не знаеш. Добре знаеш. Тук мина за нефт. Някаква черваща кола. Още някаква. Я, аз ще правя... Опа. Мамка му. Добре, сета, няма някой да ми прави звука. И се намисти микрофона по-скоро. Тук да рифвам хеликоптери. Не знам, да, просто няма кора правим смисъл. Видео за голтване, коментари. О, шит. Това беше Джонс. Сега гори. О, шит, рип. Изпържен на полицай. Аз малко си вържа бутите. Връзвай. Побега ги връзваш. Но някакво колело издач. А то си не слиза от колелото, е чек. Ге, хам, падна. Рип. Този е умрял. Мен тук ще ма насерат направо. А не, аз тук ще ги разстрелям от заре, който ме преследва. Рип. Да е. И ще ти мога стигна. Значи кастрелят се отзаде по перката на 2-3 хита и хеликоптера. Някой почва да се върти, после гърми. Я знам, ако искате рейсове, пишете рейсове или нещо такова. Ако искате фримод, пишете фримод. Хайде. Лака от къде, от ясната? Не знам, няма си не най-малко представя. Майта му. Може и да не оттам, я. Да, оттам. Влака... Не, наобратно е, наобратно е, наобратно е. Да. Е, наобратно е. Рип. Дайте, много бърде. Ай ги гръмна тия, че само направих да пушат. Рип. Да, някакви истери го е. И също има някакви досадни ганга такове. Ако някой не знае кой е ганг атак, значи тук е на някакви групички от хора, нали, просто ходиш да ги убиваш, дава ти RP, което е експитва в GTA-то и пари. В смисъл, не е много да, ама просто за кеф да ходиш. О, шит. Тук е някаква офроуд джипка. О, шит. А, окей, аре. Са ваши ли валкари? А, валкари, дай. Значи валкари? Да. Ско на камп. Риб. Не знам как ти умрях. Стане някакво чудо, дай, ма. Да, лог. О, шит. Не знам, не знам, не знам, риб. Защото ти поръча другото. Чет, майка му ще умрем. No! Екзекутираха ме веднага. Забери ма! Забери ма! Ето къде е...
Още ганг така. Връзвай си обувките, я ще си ги връзвам. Аз направо ще заспая. Мамка му. Мамка му. Тронаха на. Полицаите на прецакаха. Къде ти е той? Не тук има хеликоптер такъв. За ко? То къде е? Е, да с хеликоптера. Дай ми чекпоинт. Ха? Где? Добре, сетнах с чекпоинт. Пос... Най-вероятно да се разбием някъде. Аз те да постреляме за полиция. Ей сега, е тук с подводници ще дойдат. Направо ще настварят тезерото. Хай се фърлям от тук. Ай чао. А трактор? Къде е? Това ли е? То следващи няма самолет, ей той. Ей той ли е? Той е едно? Да, че беше поръчал с хеликоптер. Аз най-много да се разбия. Аз само ще кажа, че ще гръмна. Май там. Ой, шит. Спасението. Да, стоя. Така си е. Си не си това някакво... Да си въртиш 10 пъти мишката, чек. Реп трактор. Ди се? Чай. За дървото е магия. Rip in peace. Да. О, магазина. Е, добре магазина, защото сме вандали. Знаеш кога слушаш, ще ти да пълна диско ти просто стреля. Шит. Окей. То вече ми го няма на това. Вече ми изчезна от радара. Чай малко ще проверя кой е станал с другия продавач. Рип, рип, ще гръмнем. Рип? Рип хеликоптер. Кой продавач ли? Аз тук само взривявам. О, реп трактор. О, шит! Трактор е издръжлив. О, шит! Той си... Някакъв се е скрил с попа от сади, както се е имал. Я? Где са? О, шит! Реп. Чай ще... Аз ще го убера, чай. Аз съм за $1000. Е, плащам ти, това не е честно. И, не моля... А моя ми найде. Аз се евакуирам. Идем да забира спокойно. Виж ги трите полицейски. Не виждам, че ще рипна скоро време. О, шит. Ти се деспаунаха. Чех тук се деспаунаха, той е жив. Рип. Рип in peace. Rip in peace. Бървай хора, тук имам 12 милиона, почти 13 милиона. Да, отива от модъри, ако се питате. В смисъл аз много не ходя да играя да събирам пари. Просим на модъри. Преди апдейтите имахме, да. Виж ми този полицай, това. Не, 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 не,
Аз го соча. О, те си сга... Рип. Нищо, аз бягам, аз бягам. Що целя? Скрих се спокойно. Те не ме виждат. Сега ще много скопвам с пистолета. О, шит. No! No! Окей. Okay. Айде вземе. Аз съм на задното място. Ти си ма фанал. Не знам, що стрелям с обикновен пистолет. Да взема автоматичния. Тя да... Аз че колко баба става с пистолета да гръмна на хеликоптера перката отзаде. Шит. Ай. Просто ще го кобя във въздуха, човек. О, Коби бичес! О, Милърт! О, шит. Близко. Верижна реакция. Ран! Шит. Просто гърмя. Мене там. Страх ме. Не мисля, че знам. Мислиш? Че то са страх го гръмна някакси. Че ще им... Че... Айде, те не мята толкова да ме далеч. О, шит, не мога. Майната му. Майната му. Сбогам! Сбогам не ми дава! Не ми дава! О, качих се. Майната му. Бягам. Шит. Шит. Аз се препърнах тебе. Страх ме. Рип. Не! Аз си кам фетко. Знам. Не. Ще ги лахвах барна. Отворил съм. Отворил съм! Фурлак, брадъс! Ах, Акбар. Тук има някакъв чукана напред. What? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Елагувиш. Елагувиш. Вижи го. Не го убивай. Остей го. Остей го да си блъска главата. Не го бутай. Добре, честно как? Ще го лесниш, викаш. По-добре бягай. Ретард, не начал. О, майк, вие колко безплатни колеги. Да, видя ги. Добре, аз съм. А ти? О, Джон Сина, така, ти можеш да го Джон Синаш, охо. Е, може би да са тия. Че си купя патрони? Инвентори, хамо. Тук малко по-скъпо, ама все пак. О, ще подсеча го с вратата. Не, аз нямам. Нямам. Мамка ма аз купувах. Само ще си накупя. Рестован си. Само ли ти си човека с хемета? Аз не съм си го сложил. Ако ще правим така сега? Само 20. Ой, тука. Бъги, риб. То всъщност не става за... Не, ова. Вау. Бъгите не става за двама. Си скарам полицейската палка. Ето. Ще преби. И. Така май по-нежния friendly fire в момента е. Няма се отсилим. Виж бия въздуха.
Да, то е, защото няма ейми, няма лок. Но! Е, замахнах поне, поне замахнах. Замахнах се. Сега я замахнах. Аре. Кво? Бай, бай. Оу! Оу! Шит, мейт! Get the fuck out! Шит! Не! Ще мам ханшот не стои! Не! Мамка, страх ме. Страх ме. Не мам мръдна, чек, направо не мам мръдна. Те идват за теб, те идват за теб. Ти си лош полицай, идват за теб. Полицаите, като мене. Get the fuck out. Не виждам живе. А не. Мамка. Залах. Rip in peace. Че да изкарам? Не, няма да изкарам. То не мога да изкарам. Момента. Оооо, шит! Да, сигурен съм. В момента снимам. И как? Добре, че ме напомня. Мамка, ме влизаме в електрическата бракма. Аре, в електрическа бракма не е разстреляна право! Останах прав, някакво останах прав на колата, чек. Толкова много разстрелвани. Като ме напомня, трябва да превършваме клипа, защото ти е просто за информация, да я сам. А, ти имаш полиция. Не, аз нямах, който съм съм ти влез. Найс, найс. Рип. Отиваме. Не мисля така. Рип. Спокоен съм. Ето вкъщи. Отворил съм. Rip in peace. Сигнализирам. No! Не. Rip in peace. Ооо, 500 долара, ооо, богат съм, мадафака. Нека си разказваме страшни истории. Не, ти си сме дяло. Пенера е мощен. Че се цилнеш се с уния там за ръцете. Или с оръжие. Аз съм с голстик. Не! Префаернах. Так му. Че сега коре... Коре сбера. И ще бъра с голстика. Оу! Оу! Get tricked! Голстик. Бум! Фенера опи. Мачетството, то фенера е по-добър. Не, и... Шит. Да. Аз съм с бутилка. Да, добре. Ди си. Не се кри. Да, трябва да го превърша. Ай, последен рунд. Но! Но! Мига! О, what? Цепехте ми, честно е! Две хора! Това биш от този клип, бъде, че гледайте. И, ай, ще го затварям сега, ай, чао!
Да, пишете в коментарите кой искате да играе. Хай, чао!